понеже знам какво ви интересува най-много, веднага по същество. Навсякъде, при всички откривания, във всички страни, обикновено хората питат, ама по-ефтино ви ще има ви промоции, за да ви ориентирам. За тези от вас, които се интересуват и най-важно е цената, гледайте в нашия магазин, много лесно ще познаете намалените стоки ви по-ефтините, по това, че са маркирани в червено или в зелено. В червено са тия, които са маркирани за една седмица и се намират в акция за една седмица и трябва да ги купувате през тази седмица. Ще видите едни други, които са маркирани в зелено, те си постоянно така ниски цени, също важни артикули и тех може да ги купувате. Това не значи обаче, разбира се, да не купувате и другото. Аз 15 години съм бил и 15 години сутрин, обед и вечер ям в Била. Много често ям топите неща, които се предлагат в деликатеси, защото хем са хубави, хем са ефтини. И вкъщи да си направите кебабчета и кюфтета, нада ви ще ви изведат много по-ефтини, като отчетем и колко време се губи. Ако някой от вас няма Била карта, все още, въпреки че вярвам, че повечето от вас имат, защото това не е първия магазин в града, изведете си една такава Била карта. Нищо не струва. С тази Била карта няколко стотин продукта всеки месец също са намалени. И така по-малко, от тук, от там ще си спестявате пари. Да, ще бъда съвсем кратък. Скъпи съграждани, да кажем добре дошли на втория магазин на Била, да им благодарим. Надявам се, че те ще ни предоставят по-евтини, по-качествени и по-вкусни продукти, защото ние всички го заслужаваме. А ние да си пожелаем да сме по-здрави, по-позитивни и да разполагаме с повече пари, за да мога да ги харчим и в Била. Така че да ни е честит новия магазин. Радвам се, че точно в центъра на града имаме втори магазин на Била. Защото онзи беше малко по-далече, винаги ни трябваше превозно средство. Сега всички вече могат, магазинът е достъпен. Надявам се да намирате качествени, свежи храни и да го посещавате често магазина. Благодаря ви. Благословен Бог наш, сега ни присно веки века. Амин. Бог Господь явися нам, благословен градиво име Господне. Бог Господь явися нам, благословен градиво име Господне.